Купих си дрон. DJI Neo 2. Най-компактният дрон на марката, оборудван с пълна система за избягване на препятствия и сензори, предназначен за лесно заснемане на влогове и селфи кадри директно от дланта ви. Моделът дебютира през ноември 2025 като значително подобрена версия на оригиналния DJI Neo, предлагайки по-високо качество на видеото и по-интелигентни режими на следене. Дронът се предлага в 4 разновидности, като базовият вариант включва само дрон с една батерия. Имайте предвид обаче, че за да го управлявате през телефона и да сваляте клиповете, които заснемете, ще ви е нужно да закупите допълнително приемопредавател. FlyMore комбото се предлага в 2 разновидности, което е само дрон с 3 батерии и заряден хъб и дистанционно управление. DJI Neo 2 Motion FlyMore комбото е най-високият клас пакет, насочен към First Person View преживяване. Той включва очилата DJI Goggles N3 и контролера DJI RC Motion 3. Точно това разопаковаме в момента. Женце, за да не го потрошите. Чудесно. Кабелче. Резервни перки в случай на инцидент. Също така можете да си направите застраховка на дрона, която ви осигурява спокойствие, че при повреда заради инцидент срещу скромна такса дронът ви ще бъде възстановен благодарение на DJI Care Refresh. Това е зарядното. Какво ще има тук? Супер готин стикер. Излишно да споменавам колко съм впечатлен от дизайна и качеството на изработка на всеки един детайл и на всеки един елемент. За мен това е дрон с изключително качество на заснемане и функционалност, толкова практичен за ежедневието, че цената му идва направо като подарък. Идеален е за начинаещи, така че ако от много време, като мен, сте си мечтали да се здобиете с дрон и да преживеете еуфорията от полета, Motion Fly комбото е вашия вариант. А това, че може да го използвате и като личен фотограф и видеооператор, е само бонус. Ами аз излитам. Следващото видео може да ви покажа как летя и да ви разкажа малко повече за преживяванията, които съм имал с дрона. Доволен съм. Определено е една добра машина.